Здравейте! Вече сме на крепостта Хисарлъка, която се намира над Кюстендил на 2 км. А срещу нас се намира планина Рила. Там, както знаете, са 7-те рилски езера. Изкачването до тази крепост не е трудно. Лесно е, не е нужно от специална подготовка. А сега чуйте малко история за нея. Крепостта Хисарлъка е построена в началото на 5 век. Също така е била поправена през 6. Тя е претърпяла Първата и Втората българска държава. Също така е била превзета от османците по време на турското робство. Положенията на укрепителните площи не са съобразени с безопасността, а по-скоро са според терена. Тази крепост е от средновековието и е поддържана много години наред. Също така, ако искате да стигнете до нея, тя, както ви казах, е на 2 км над Кюстендил и се стига лесно с кола и е на 40 минути пеш. А има също така една много приятна горичка от секвой, която всъщност са там, са едни 3 секвои, които са много стари и са на 130 години. Така че гледайте да след малко. Сме на секвоите. Сега нека ви разкажа малко история за тях. Тук и наоколо се намират 3 секвои, които са на повече от 130 години. Точно така. Те са били тук, когато Титаник е потънал. Много е приятен въздухът. Както знаете, секвоите са дървета с конусовидна форма, а когато остареят, става много по-неправилна. Всъщност, секвоите се оказва, че самият вид дърво е по-стар от Исус Христос. Най-големият и най-старият екземпляр всъщност се намира на юг от Калифорния в национален парк Редута. Също така тези секвои достигат дължина до 25 метра или 45 метра. Но най-впечатляващо изглеждат 3 секвои, които това не са те, които са съединени абсолютно една за друга. А ако ги погледнете отдолу, те имат много малки колони и изглежда много красиво и много интересна илюзия. А сега да ви покажа големите 3 секвои. Ето ги и 3 секвои. Всъщност най-дебелата стволът и самото стъбло е дебело точно колкото на тези 3. Когато хората обаче забелязали тези 3 секвои, те решили да посадят още навсякъде, за да направят такава малка горичка. Така че е изключително приятно за разходка. Въздухът е много чист. И както виждате, секвоите наброяват поне 20 или 40 на брой. Също така можете да видите, че малките клончета на секвоите, които са много по-млади всъщност от тези, са зелени все още и те са много жилави. А тук можете да видите дупки, от които не бива да се притеснявате, защото те са просто... Там е имало ето такива жилави клончета, но просто са били изтръгнати. Тук също така е паднала секвоя и после са и махнали кората, както можете да видите. А горичката е широка към 50 метра някъде и се получава доста голяма илюзия. Ако отидете в град Кюстендил, то по-добре си направете план. Първо да се разходите по центъра, а после може да минете през тези забележителности, като препоръчвам първо да минете през крепостта Хисарлъка, защото тя е доста впечатляваща също.
И забравих да кажа, пътечката, с която се стига до секвоите, е доста кална, така че по-добре горе трябва, когато се върнете обратно, да я изчистите. Това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала и очаквайте скорошното ми видео, защото наскоро нямало много видеа в канала, но очаквайте, ще има много видеа. Довиждане!